Пожар застраши 4 населени места край Черпан. Сигналът е получен вчера в 16 часа и 7 минути, че гори между селата Верен и Медово. Заради силния вятър огънят бързо се е разраснал и застрашил няколко населени места. От районната противопожарна служба в Стара Загора са реагирали незабавно с всички възможни екипи, като е изискано съдействие от екипи от 4 съседни области – Пловдив, Хасково, Сливен и Пазърджек. Развитието на пожара е застрашава от 4 населени места в региона. Рано тази сутрин пожарът е локализиран на площ около 1200 декара. уверен са засегнати десетки дворни места и площи, но не е допуснато упожаряване на къщи, сгради и други материални загуби. 14 противопожарни екипа и 6 с екипа на Държавно горско стопанство се бориха с стихията. Продължава дежурството и охраната на локализирания пожар. Два екипа от районната служба по пожарна безопасност и защита на населението Черпан и екип на Държавното горско стопанство от Ново град Черпан обхождат периметъра и долгасят локалния запалвания вътре в границите на затворения участък.